Lions Club Добрич дари кръвно-газов анализатор на Добричката болница. В рамките на един месец с лични средства и с средства на близкото обкръжение, приятелски кръг и дарители от нашия регион, успяхме да съберем средствата от 18 198 лева, необходими за закупуване на апарат за многопрофилната болница за инфекциозно отделение, който е за наблюдение функцията на белите дробове чрез кръвни изследвания. В кампанията за набиране на средства и подпомагане на лечебното заведение в борбата с коронавируса се включват и приятели на клуба Ложа Круни Бълчик, фирмите IFL и Savimex, бившият член на клуба Цветелина Стефанова. Включват се внуци и деца на членовете на Lions. Ние като родители имаме мисията да учим нашите деца на съпричастност и благотворителност. Благотворителността е чувство, както любовта и болката. И те също участваха със своите спестявания, за да завършим тая благородна мисия. 500 лева, събрани от лични празници, даряват 12-годишният Христо, 20-годишната Габриела и 27-годишният Радомир. Анализаторът е незаменим в изследванията на пациенти с пневмонии и особено при заразени с COVID-19. Този апарат ни дойде точно на време. Освен това е много съвременен апарат. Производителя се слави с много добра репутация. Не може да съществува нашата работа без този апарат и клиницистите много разчитат на тези изследвания. Той е широко спектърен, а резултатите от изследването се получават за 3 минути и от лекуващия лекар по електронен път. Освен показатели на киселинно-алкалното състояние и кръвно-газовия обмен, могат да се изследват биохимични показатели, да речем като глюкоза, лактат, електролити. Дано доброжанци и всички хора да бъдат здрави, но пък сме с една доза по-спокойни, защото този апарат вече е в болницата и може да бъде използван при нужда. Lions Club и ръководството на болницата изказват благодарност към всички дарители. Пролетта дойде! Поканете я да влезе на чисто. Да съчетаем полезното с полезното. За голямото пролетно чистене ви трябва само един почистващ агент. Перално стопанство агента. Пране, сушене, гладене, химическо чистене и ароматизиране. Пълна дезинфекция на домашния текстил и дрехите ви без да излизате от дома. Агента ще вземе от вратата тежките килими и завеси, спалното бельо и одеялата и ще ви ги върне като нови. Агента. Гарантирано качество на услугата.